Burger. Айде бе, какво гледате, не виждате, какво сме направили? Не заслужавате да видите лицето. Не заслужавате да видите на той Кени лицето, ей! Кои сте ви, бе? Вие знаете ли кои сме ние, бе? Яма вижте, бе, ей! Кажи на тези хора. Как беше оня, бе? Митко президента. Не, бе, оня другия. Киро Брейка. Де, Киро? Ай, Киро, елай на фанелка си вземи от нас, бе, е, момче. Ще напишем Киро Брейка, бе. Ето какво сме те направили, да, такова, да дойде да сме. Те с културисти, батко, трябва малко да сложат те с фанелки. И. И България, правиш нещо. Ти правиш нещо в България или само правиш мускули? Глей сега, за те, дето нямат мускули, имаме фанелки с нарисувани мускули. Специален дизайн за всички сопи, клечки. Штърбели, хърбели, сме направили една фанелка, тук с едни мускули, много големите мускули. По-големи от твоите, бе, Киро. Най-големите мускули са на фанелката. А пък и тук сме напечатали плочки. Ако искаш с фанелка с плочки и тъс фанелка я слагаш, тъй, тук има едни гърди. Е така, гърдите ти гледаш, те някакви зомби, нали? Ама са мъжки гърди. А бе, тук сме напечатали едни такова и слагаш едно сако и влизаш в клуба и... Кой си ти? Кой си ти? С най-великия! Много ясно. Ама трябва да си купиш тази фанелка. $20 в Америка за българи на половин цена. 20 лева за българи. Абе, нещастни! $30 за тебе, Киро Брейк. Ти си нещастни. Как е, Киро е моя? Куро, бе. О, чай! Извинявай. Извинявай, Киро. Киро. 2 лева да се кутите. 2 лева за Киро. А! Всички, които са в твоята група, още по-голям дискаунт. Всички дето за Киро Брейка половин цена. А, обаче, не, бе, бе. Това... Начай, бе, това долара по-малко. Трябва и тук да застане в центъра, защото ни приказва ми пък. Ей, 2 долара ти дам. То се е чарджера. Нищо не ще ти дам. То се е чарджера, иска да чарджа сам. Ай, не знам, че имаш пари да го е. Ай, аз ви се правиш на бед. Всички в България, дете имат пари да... Ти беден ли си или какво? Чай сега, че дой нашия шеф. Нали нашия шеф ти идва? Ти най-великия ли си или си беден? Ей, тук какво става? Клиентите са... Клиент... Ние сме се скрили в една гора, момчета, да ви кажем. В една гора сме. Обаче се крием и тук и... Само да ви покажем, нали? Здравей, бе, ей! Чай да ви покажем. Тук имаме... Тук имаме едно портабъл студио, нали? Сега да ви покажем, тук да четете, нали? Да видите, нали, кво... Глей. Глей, кво става? Той плазма, бе! 8K! Е, 8K, бе! Сега няма да ги лъжим хората, че 8K! Е, тук, глей, друго имаме. Я ми покажи, кво може да направиш, бе! Ето е мишката. Има една мишка, е там на земята, от гумата на... От гумата на фабриката излиза, глей сега, то скак... Ей, тапанар, ти моля ли я натискаш копчета, бе? Глей. Какво става, бе? Покажи им, глей. Киро! Е, сменей. Нищо не става от тебе, бе. Покажи, че сме най... Ей, уно и на Times Square, бе! Ей, Киряк, ти бил ли си на Times Square, бе? Е, на Times Square, ако не си бил, ще те сложим в билборда и ще се кефиш, нали? Ей, керосин, ти... Може да не ходиш на Times Square, нищо направим все едно, че си ходим. Да, ей, това Chrysler Building тук, бе. Chrysler, бе. Глед, тая квитсон. Ой, я покажи циците, я е тук циците. Глед, бе. Ей, Киро, ти знаеш, че тази снимка аз съм я провил. А, ето и с фотошоп. Не, бе, абе, никакъв фотошоп, бе. Аз съм правил тази. А, това е правил. О, ти не си я правил? Аз съм я правил, Глей, бе. Ти не можеш да си вружиш гащите. Ако не си виждал тук камерата малко, тъй имаме zoom in, zoom out. Ама глей, ти в природата. Е, бах ти машината. Киро, нищо не става. Ай, глей сега. Ей, Киро, чай да... Я вземи климчето да се помолиш, бе. Не, бе, лицева опора правя. Я почвай лицевите опори да покажа. Не, болимо, това е за Киро. Гледайте сега. Сега ще ви кажа, момчета, че ни са крими в една пустош, нали, да ни назабележат. И, гледайте тая пустош, гледайте откъде идват. Само са крим, защото
Нашия шеф сега ще се появи и ние трябва веднага да загасим всичко, да все едно, че уж ще работим. Бе, няма никакъв шеф, бе. Сме шефове. Абе, какъв шеф си ти, бе, жабо? Шапо, шапо. Абе! Шашко, пашко и... Не е шашко, пашко, ама къв беше, бе? Ами трябва да се лъжи, бе. Краси! Ама трябва да лъжи и се надуваш. Краси! Ай, надувай се, бе! Не, ние сме шефове. Е, ние сме шефовете. Няма, биги в газа тези шефове. Ти си Киро Брейк, ти си най-най... Най-велики. Най-долният. Та си една меба. Учи се от нас, бе, Киро. Учи се, гледай, гледай, какви мускули ни пораснаха. А, о, вижте, гледайте, вижте, той в центъра на Нью Йорк Сити, ама ние се крием в една гора. И тук са ни казали, че не може да стоим. Ето, вижте, нарушаваме закона. Глей, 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 глей. Тук на английски да ви го приведа, ето и значи не стой тук. Защото тук има зверове, котки, тигри, разни други ракуни. Сега ще ви покажем ние как храним и котките. Храним котките. Те с котки много ги... Ей, който е червеното нещо, бе? Ей, бе, той червено нещо. Тук пак някакво си нещо, друго да е. Ей, тук имаме едни котки. Гледай ти, в Америка котките повече ядат от хората. Чорба. Не мога да видиш, ама гледай, студио. Имаме тук студио с... Гледай, коя лампа светим със студиото. Е, виж ти котките в Америка какво ядат, нали? Ако не знаете, нали? Това между другото е салман фиш. А, салман? Имам един приятел, дето развъжда риба в България, да му покажа къде отива неговия салман, дето го изнася. Тук котките ядат тази храна. Гледай каква кола кара мас, бе, ей. А, виж тук, бе, нещастник. Гледай кола аз правя, гледай. Ти такава кола виждал ли си? И бах ти звяра, да. Гледай, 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 гледай. Завиждай! Завиждай, който такова да се завижда както трябва. Ако не завиждаш качествено, ти не си човек. Там, гледай, пък той червеното, завиждай повече. Кажи му на Киро да такова, да се обади. Ей, фани се обади да го е. Обади се, звъни един телефон. Да чуем. Ако нямаш такова, ще ти пратим една фанелка да се обличеш като хората и ще... О, за Дейвид силата трябва, бе. Той ми зи... Дейвид направи дизайн. Дейвид, за тебе имаме дизайна на оня, къв беше оня. Шибаняка. Дето управлява България. Къв беше оня шибаняк, дето управлява България? Как му се викаха? Какво? Я кажи пак. Всичките са гадни шибаняци. Кой шибаняк, дето управлява България? Е, оня най-главният. Бойко. Напад Бойко ще ти дам с една пура. Айде, Дейвид, слушай, Дейвид направи дизайн за бат Бойко и каза, че искат тъс фанелка да му са. Обещаваме ти, Дейвид, обещаваме ти на пати Бойко да те облечем с фанелката и моля ти се, искам да ти кажа, че на борсата е опасно да се играе. Нали? Да. Може да се загуби всичко, нали? Имаш голям тос милион, дето го чакам аз. Ако идеш с бай Бойко фанелката. Айде, ако ти с бай Бойко фанелката ще даде такова едно нещо. Гледай, тук имам на земята едно нещо нарисувано. Не знам на кого ти прилича, нали? Ама на мен прилича на... На кого ти прилича ето и нещо, бе? Въстеков. Е, ти лайдавах то. Е, не ти ли прилича на нещо? Аз ми прилича на... Като не ташаци, да е по земята. Некъв хуй. Да, нещо такова. Ей, в запис ми 8 минути, великото видео. Гледайте и завиждайте сега. Друг... И да не забравяйте да ударите по един лайк. Ей, момчета, ударете по един лайк, не, моля ми се. Удари един лайк. Удари един лайк, ще ема майката глупава, бе. Такова е. Ей, това. Удари един лайк, бе. Ела да им кажем тук да видят. Ние не се крим. Ние сме като на Митко президента. Аре, момчета, са, ударете по един лайк и да започва. Ай, така, ударете, момчета, по един лайк. Удари лайк, ще ема майката, бе. Ай, така, удари, бе. Ще ема твоята майка, да ема глупава, бе. Нема да чакаме един час тук. Дай ми един лайк или дай два долара. Чакай, че във Фейсбук излезе нещо ново, гледам сега. Два долара, да. Някакви истории са пускат и има едно wave, да и с ръчичката да... Ма не, ти ще wave-а, бе! Слагай ми в subscribe и лайкове веднага, бе, тапак. Айде. Без това си губиш време от цял ден салто преже. Това не си удари една чекия, бе. Ей, я пусни у нас плазма, бе. Гледай, да ви покажем на плазмата, бе. Чай, тук има едни плазми се разхождат. Е, гледай, тя тъта с плазма, тя черна, байко, black screen. Той deep
Throat Deep Black Deep Deep Forest. Която значи, виждали ли сте такава плазма? Черна. Черна батко, контраст, то се намалява цветовете, то са, нали? Като пусна моята плазма от дома, имам една плазма от дома да ви кажа и за плазмата, нали? Някой път ще ви я покажа на видео, ще ви я покажа да, да завиждате повече. Тук в Америка всеки има плазма, колкото е този камион голяма. И... Е, разбрали, бе. Кажи ми нещо, бе. Говори малко, само аз говоря като някакъв тапанар, да бе. Говори на това, бе. Е, кажи им нещо на хората да са такова, да са. Една стотинка не съм видел от вас, е, лайкове не съм видел по видео. Искаме стотинки, искаме лайкове, искаме... Какво друго искаме? Искам сабскрайб, е, сабскрайб, е. Искам да казваш колко сме велики. И да, и е, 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 ладен, кажеш тук, не. Кажеш колко сме велики. Кажи, не, че сме някакви нещастници. Някакви нещастници, ти... А, да, коментирай, ако, ако не нахаресваш, натискай хейт, хейт. И един лайк от време на време. Ама да знаеш, че на хейт ще има по $2 чардж. А, те. Има бот там. Ба, $2. $20, бе! Тая те жаби да... 200. Да 2000 да пълзят. Да, почвайте да пълзите, бе, ей. Какво сте са такова, ли? Аре, бед си, майк. Ай, затваряме видеото. Няма скупо време с вас. Е, там има една кофа за буклук, върви да изметеш да такова, да затваряме, че шефа ще дойде и ще такова. Шеф се загубил. Шефа, чакай ми! Чакай да ви кажа, момчета. Той не са майтапи. Няма се обади. Ние сме, едни прости работници и се газарим от такова време на време. Сега... Прави, бе, брейк. Брейк, ей, брейк. Но шеф, бе. Глед, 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 глед. Ти да си брейк, бе. Глед, Виждава си, аз мога правя... Чаяч, малко. Бях забравил ти от едно време. Ама искам да ви кажа, нали? Е, шефа... Шефа обеща сандвич, пък няма и ние решим в тази почивка да направим малко, да се позабавляваме. Ние решихме да свършим работа и се тръгнем малко. Шеф. Шеф. Той се работи в Америка. В Америка той се работи. То не е да, да се мъчиш, да се такова. Шефа го няма и ти си пушаш цигарите. Ай, във Фейсбук. Ей, тук ще... Примитай там, ти и сама. Но шефа мога да дойде в 4 а.м. Чай, ще като, като изтръзнем. Искаш ли да им покажа, че музиката, да им покажа музиката. Тя музиката не може да ви я покажа, но може да я чуете да видите какъв съм брейкар, нали? Едно време. Справи, бе, ей, брейк. Нищо не става от тебе, бе. Ей, той Киро е наш човек. О, бек, забрав, ти си наш човек. Ай, не, не, нищо предвид от това, хлеба. Извиняваме се. Публично... Не, не, нищо да... В публичния дом се извиняваме на всички публични хора. Ай, затваряме видеото и да се такой, сабскрайбвай се там, пиши, че сме велики и той топ. То, о, 13 минути глупости. Я кажи нещо за финал, бе. Ти обичаш финале. Е, бе, си майката вече, бе. Майката са, бе. Е, бе. Ей, трябва се, с една лампа да се ходи. И той, ай, кажи пак за финала, че... Е, бе, си майката, какво да ги финал? Ти аз... Бей, бе.